Лобос, ако му в София, направо заповядайте за въпрос. Господин Киров, честита победа, втора за вас в рамките на два мача. Тук се играе трудно, Локомотив София нямаше до този момент загуба на собствения си стадион. С какво бяхте по-добрите? С едно по-добро второ по време. Действително влезнахме малко по-смутени в двубоя, може би от тази статистика, която имат отбора на домакините. Но особено след отбелязването на гола, мисля, че създадахме доста интересни неща в атака. Отбелязахме две попадения, можеше и трето да отбележим. За жалост, така, пропуснахме едно статично положение, което не е типично за нас. Това е първи гол, който допускаме от статично положение. Но и през първата част не скачахме добре при тези статични положения. Там явно трябва да наблегнем, тъй като ни предстои доста тежко гостуване за турнира за Купата на България. Започнаха ли да се получават нещата в Берое Стара Загора за вас, за целия отбор след двете поредни победи? Малко по-голямо самочувствие показаха след първата победа, която направихме през миналата седмица, през втората част днеска. Това беше разколнището. Има състезатели вътре с добър опит, добри качества, но беше занижено именно това самочувствие при тях. И там вече се промениха нещата, особено днеска в средата на терена и в предни позиции, където се случиха интересните неща в двубоя. Какво казахте на момчетата през почивката, за да излязат толкова мотивирани през второто по време? Не мисля, че имало разлика в мотивацията, просто малко по-добре се получаваха нещата с игра с топка. Това бяха и думите на повремето, че няма от какво се притесняват, по-често да се обръщат напред, а не да гледат постоянно отигравания назад към крайните защитници. Променихме и така в крайната защита някои неща, защото имахме някакво пропуска през първата част. Сигурно сте доволен от централния си нападател, който за два мача си свърши работата и в двата мача успя да вкара голове, с което да ви донесе и победата. Не само вкара голове, днес участваше и в няколко комбинации. Добри. Аз след предния двубой казах, че той не е в оптимално състояние. Няма и как да бъде, тъй като доста време не е играл официални двубой, но е на една доста така добра футболна възраст. Иска да се развива в футболно отношение, работи добре през седмицата и самия факт, че играе над 80 минути в два поредни двубоя, показва, че чисто като физика подобрява своето състояние. Мачовете за първенство приключиха, споменахте вие за мача за Купата на България, но какво предстои като подготовка за Берое Стара Загора? Нека да приключат двата, дай Боже двата двубоя, тъй като доста тежко гостуване, повтарям, срещу отбора на Миньор Перник, който е един от добрите отбори във втория ешелон, а и самото место е доста тежко за гостуване. И оттам предстои доста сериозна работа, която трябва да свършим като тренерски състав и като ръководители, а именно да, ако се умеем да надградим по един или по друг начин нашия състав, ще е много по-добре във втората част на първенството. Този сезон почивката ще е много по-дълга. Това плюс или минус е? Вижте, тя в момента, в който е повече от две седмици, мисля, че състезателите падат под нулата. И дали ще 20 дена или пък един месец, не мисля, че разликата е голяма. Просто състезателите трябва да от всички отбори да проявят доста по-голям професионализъм, защото така, минимум 10 дена, мисля, че трябва да водят една сериозна самоподготовка. И да могат да дойдат в по-добро състояние след нова година. Сега предстоят точно две седмици, бе рока че не бъде скорост, но какво ще наблегнете в тях до мача с Миньор? Има и в двете фази какво да се тренира, но няма да променяме цикъла на тренировки. Направили сме контрола през другата седмица, просто продължаваме същия състезателен цикъл.